Браво, браво. Браво. Да. Зайчен. Браво, браво, зайчен. Да. Моите ръчички. И ти казвай. Аз не знам. Моите ръчички. И вътре ръчички. Топлички. Малки. Чойчове казалки. Прящите ръчички. Ноги ръкавички. Вятър скутавел. Не скутавел. На моята чичка лича. Само съшеничка. Прящите ръчички, нови ръкавички. Браво, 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 браво. Да. Дайте ме чорапки, дайте ме обуща. Колко е добричка, мамо ще ме пуща. Палката наряза, сега на тустичка. Ей, маме, колко е добричка. Сява, ти помръщай, ти ширната. Мамо, скоро с планината. Браво, браво. Да. Дайте ме чорапки, дайте ме обуща. Колко е добричка, мамо ще ме пуща. Палката наряза. Хлябо на тубичка, тази малко е добричка. Сява, ти помръщай. Браво, браво. Чули как е спилка? Да. У Деви така е спилка. Пип-пип. Да. Не. Деви. Пип. Моите ръчички имат ръкавички, топлички, малки само за това. Сегашните ръчички носи ръкавички. Вятър утавея, нещо да лудее. На малка чичка летя само за сеничка. Прящите ръчички носи ръкавички. Браво на детето. Дайте ми чорапки, дайте ми обуща. Колко е добричка, мама? Ще ме пуши. Ще ме пуща. Бащото преляза хляба на тубичка. Тази малко е добричка.
Що?